Ще видите как вдигаме Unreal за 24 часа. Точно така, почваме от акаунти чисто нови, Unranty. Вдигаме Unreal за един ден с макет, даже се сплитвахме, за да може да направим колкото се може повече убийства. Станаха супер добри игри, направихме супер много убийства и това ще бъде поредица, така че ви съветвам да изгледате игра до край. Беше супер генгста, усетите пълно лягче и така. При да почне видео от хора, искам да ви напомня, че ако искате да подкрепите мене и канала ми през играта, може да отворите item shop-а и долу дясна спорт креатор да сложите малко. От 4-1 е така чая по този начин, като скупувате каквото и да е, директно ме фотографите адски много, така че кои сте от игра да направи това начин. Сак чая, хаштега, приятели. Добре, имаме много сериозен проблем. Ма то не мой пак всяка игра, брат. Тоест няма нищо, много добра. Брат, някакъв ръкомах, тук си тия на Хадес, брат. Проблем, мога да стане на живото. Да. Нямам оръжие. Това е проблем. Нямаш оръжие, бе. Оу, без тем чая. Така. Къде е това ногтия? Без тем чая наблюдаваме. Геймплей. Къде е това? Е тук е. Без тем чая incoming. Оп! 3, 2, 1! 3, 2! Изяре баранто! Ха-ха, мак е то от твоите, брат. Добре. Брат, best aim чая, той дава само го виздигал. Мале, малко е страшно. Така. Е така цъкам. Къде? Не стрелам. Нямам дашове. Той не ме знае къде съм, виж го, виж го. Той е сгубен, бе. Силвър плеерите, заради макто виж какви ми пуска, брат. В голд нямат нищо общо. Човек на мене. Окей. Добре, има някъде... Виждам го. На едно, Били Айлиш, он ми, трябва ми хелп. Проверка на елиминациите. Аре, ще мълчиш, ще мълчиш. А на... Ти с клас ли си пусал, бе? Кво? С клас ли играем? Аз се чудя защо има толкова много вълци, брат. И босса е unkillable, гледай, гледай. Па, какъв идиот, брат, той е пуснал с клаца, не дул. Има и човек на мене. Ничо не съм пускал мъж жълта, не знам да, си. Да. Майко, аз се чудя какво става, брат. И фо, маки, проверка на елиминациите, а? Ми... Потен он ми. Овай пак. Да, да, аз... Видях, аз затова го казвам. Мога да пробвам, аре, килчек. Дай пак. Това намери отдолу нашия брат. Аре, подкупай се. Спирай музиката, чувствам се добре. Бе! Гайз, дали ще направим така 60 кило игра днес, примерно. Няма как, брат. Те сега стават твърде добре, аз не мога ги бия сам с малко. Ех, се смееш, ама. Ма на мен не ми е смешно. Човек с това мем няма как да ми говори за шутъри, брат. Е, има ми е около 40 пъти на това. В игра, в която се строи, ти смятай където само се стреля, брат. Мале. Гледай, гледай, виж аз мога ли ми са шутъри, ама, Жекс. То е нещо страшно, брат. Чакай, че това ще ме хедшот, не сега ще ме убие с това, брат. Къде си? То си остави мотора, брат. Задни гуми. Чакай, чакай. Предатър. Аз сега не срещу някакъв хищник, брат, тук. А, така...
ескалация има, брат. Окей, окей. Окей. Вижте то, професионалиста, брат. Добре, че мога вия човека, брат. Оп. Файнали. Идвам. Оу. Окей. Дуло на мен, е. Оу, шит, тия тимвач са трима, брат. Все пак ние цъкаме дуло, нали, маки? Брат, лежи, нищо не съм с мен към. Знаеш какво, ние цъкаме три, брат, защото колегата влезе в това, в лобито, докато бяхме на ингейм предната. Чето аз преди малко убих три, брат. Хиляди евро. О, добре, и това убих само по двама, брат. Къде са още? Е, така правим, гайс. Кога ще идвам в казан, ако утре между другото, утре се прибирам. Оу. Ай. Минус 20. Не мога бия хора аз. На едно? Да знаеш, че дори да убиеш всички останали живи в сървъра, не можеш дори да ме изравниш по... елиминации. Брат, 100% е много гадно между другото, аз съм убеден в това нещо. Нищо виж. Нищо няма проблеми, брат. Колелото се върти, брат, не го забравяй това нещо. Ако това те успокоява, братле. Ако това те успокоява, братле, няма проблеми. Ой, да ми завъртиш 2-3 свирки и ще кажа как да направиш над 20 кила, че гледам, ти е трудно. Те хора... Брат, моя е в силвър. Гледаш сега това как ме хедшот снайпа, брат. Мале, мале, какви са тия хора? Макито го убиват такива, виж ги, виж ги, виж ги, виж ги. Ле. Ай, ай, не. Шит. Макито ги убива без да каже, че ги е намерил между другото. Проверка на елиминациите, гайс. Проверка на елиминациите. Искат в чата. Браво. Това ти кажа, ти си тал. Нещо не знам, не знам. Не знам, маки. Не знам, братчето ми, виждам на екрана ми 18 и виждам също как си в силвър, братле. Нищо няма проблеми, маки. Виж, поне си избрал правилното дуло, ще взееш от силвър, може би. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Ако ви е харесало, може да му оставите по едно харесване отдолу, да се абонирате за канала ми и да видите някои от другите видеа.